Скъпи приятели, днес в предаването Модна фиеста ще ви срещна с една уникална жена и моя приятелка. Много се радвам отново да те видя, чаровна, невероятна, прекрасна. Всички събеседници ги питам. Как се чувстваш? Привет, Марианка. Много ми е драго, че отново сме заедно. Привет и на всички зрители. Аз се чувствам много добре, въпреки цялата ситуация, която е малко потискаща. Опитвам се така да запазя позитивния си дух и да търпеливо да чакам да дойде вече така по-доброто време, в което ще можем да правим всичко, което искаме и най-вече да сме здрави и да няма вече такива паники и страхове от вируси и така нататък. Но независимо от всичко, ти продължаваш да твориш и да създаваш музика. Кажи за периода на пандемията, колко песни написа, за кого ги написа тези песни, сама ли, са авторство ли, разкажи! Ами, ако считаме началото на периода още от март месец, когато всъщност мисля, че беше първия локдаун в България, от тогава имам издадени 1, 2, 3 песни. Браво! Имаш ли клипове? Имам и клипове на тях. Ще ни дадеш и клиповете да пуснем. Да, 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 със сигурност. Първата песен се казва La La Love. Тя излезе в средата на март месец. Клипа го заснехме в Истанбул, заедно с нашия оператор, който е от Румъния, Дан Михайло Песко се казва. Въпреки, че самата песен и всички мои песни от, да кажем, последната година и половина, те си носят такъв ориенталски елемент. Те са и на английски език. Така опитваме се заедно с самия продуцент Гай Оберг да разширим аудиторията, да преминем отвъд границите на България и на Румъния също така, тъй като Elberg Records, този лейбъл, е румънски. И фактически ние се опитваме да запознаем по-широката аудитория с мен като изпълнител, като българска певица, въпреки че песните са на английски, именно за да може да достига и смисъла на песните до всички хора. Ти ми каза, че едната песен, която сте снимали в Истанбул, е получила много широк отзвук и вече има няколко ремикса. Разкажи за тази точно песен. Точно така. Това е въпросната песен La La Love, за която току-що ти споменах. Тя средата на март точно така излезе оригиналното видео. И може би месец и нещо по-късно пуснахме вече един от ремиксите, който решихме, че е най-добър. Получихме наистина страшно много предложения, не знам, може би над 30 варианти, всякакви предложения, запитвания от доста така успешни турски диджеи, но тъй като е доста невъзможно да се реализират всичките официално, да бъдат издадени, не е нужно, нали, да има толкова много различни ремикси, решихме да се спрем на 3 от тях, които наистина бяха първо различни, всеки по-своему, а и второ добри. Звучаха много приятно. Решихме, че един от тях е най-добър, на диджея Мрах Туркен, и му направихме клип. Тоест успяхме да сглобим от кадри, които не бяхме използвали в оригиналното видео, да направим едно съвсем отделно видео, което също се получи страхотно. Аз бях много приятно изненадана. Бях притеснена, мислих, че нашия оператор няма достатъчно материал останал, който да е така интересен за зрителите и да може да направи хубав клип, но пък се оказах в грешка. И стана много хубав клип. И също и самата песен. Имаме, както вече каза, ще ти изпратя и този клип, така че зрителите ще могат да видят и него. Със сигурност. И искам да кажа колко много се радвам за това, че в съседна Турция, всъщност аз като български изпълнител съм толкова добре приета. Мисля, че знаеш, аз преди около 7 години имах концерт в Бурса пред около 40 000 души и там пях песни и на моята майка Джина от Трамвай
трамвай номер 5 и хората пяха с мен песни на български език, те ги знаеха. Това е изключително голямо уважение, не само към мен като артист, но и въобще към нашата музика, разбира се. И също така и с последната песен, страшно много хубави отзиви в социалните мрежи получавам нон-стоп съобщения от нови и нови фенове. Няма как да не ме прави щастлива този факт, че хората ценят този труд и време, което сме вложили целият екип в тези проекти и наистина успяват да достигнат до сърцата на хората. Заедно с твоя музикален продуцент. Да. Кажи нещо повече за него. Къде се запозна с него? Всъщност, историята е много интересна. Преди около година и половина, съвсем случайно, той се свърза с мен в Instagram, където каза, че е слушал мои неща на български. И каза, мисля, че имаш страхотен талант. Би ли била така заинтересована да направиш нещо на английски? Аз точно в този момент наистина се търсех, буквално исках така да започна нещо по-различно, нещо, което го чувствах, че трябва да променя посоката и много ни съвпаднаха вижданията относно това, което той иска да направи с негов артист и това, което аз искам да постигна с себе си, искам да сменя посоката. И съответно той ми изпрати някои от неговите готови вече тракове, върнах му обратно идеи, които на него му харесаха. После пък аз му изпратих музика и мои идеи, които пък той хареса. И така успяхме да започнем така по-сериозна работа. Впоследствие вече той предложи, нали, да направим и договор към неговата продуцентска компания. И така започнаха нещата доста непринудено, но пък наистина се чувствам себе си в това, което правя за последната година и половина и смятам, че хората, поне отзивите от моята аудитория в България е доста позитивни, са доста позитивни и така мисля, че не съм сгрешила. Да, мисля, че не съм сгрешила, въпреки, че много хора ме питат в момента дали ще пусна песен на български, понеже фокуса е само на английски напоследък. А да, искам да кажа, че подготвям и на български песен, която още не е готова, няма да казвам нищо. Имам идеи и наистина ще направя нещо и за хората, които предпочитат да слушат на български. Когато затвориха страната за първи път, България, ти си в Израел. Как изкара тези 3 месеца там? Всъщност ние отидохме за 2 седмици буквално да си направим една разходка, тъй като той е от Израел и решихме, че би било много така приятно. Говорим за това приятел, да кажем. Да. Тъй като точно в този месец аз също имам рожден ден и ще да бъде така доста приятно да съчетаем полезното с приятното. И така се случи, че вируса много бързо се разрасна и първата седмица след като пристигнахме, затвориха летище, затвориха всичко, което бяхме планували, дори места, които да посетим, на които аз не съм била. Всичко се провали, трябваше да си стоим вкъщи, но пък това доведе до осъществяването на други хубави песни, които в последствие вече така се материализираха и с клипове, и с всичко. Въпросната песен, която там успяхме да завършим, е заедно с друг негов артист, който се казва Рам, той е от Израел. Песента е много интересна, тъй като съчетава освен английски, иврит и араб. Всъщност въпросното момче Рам, той пее на арабски, аз пея малко на иврит и на английски. Така че успяхме да направим нещо много-много интересно, което също смятам, че се хареса на нашата аудитория. Ти ми беше и манекенка на фиестата в Албена, модел. Беше водеща. Сега ще покажеш няколко туалета на Стефка Гущерова, нашата известна дизайнерка. Какво още не си била, а искаш да бъдеш? Певица, модел, водеща? Какво не си била, а искаш да бъдеш?
Това е интересен въпрос. Аз имам много хобита, но те са си, просто хобита. Ами едно от моите така любими неща, с които се забавляваме дори с моите приятели, е астрологията. Това е нещо, което мои приятелки, тъй като аз смятам, че имам усещане, не само, че вече имам и повече познания, но имам и така усещане, когато ги правя тези неща, чисто интуитивно. И често се шегуваме, мои приятелки казват, един ден живот и здраве, като си вече с внуците, нали ще правиш хороскопи, като следваш в сцената. Наближават празници. Всяка една дама иска да бъде елегантна и в същото време различна. Избрахме за всички вас последната колекция на дизайнерката Стефка Гущерова, която е създадена специално за този период на годината. Стефка я нарече цвет на магия, защото всяка една дама, която е облечена с тези тоалети, ще изглежда променена. Много цвят, тюл, тъфта, камъни и още нещо. Здравей, много се радвам да те интервюрам преди наближаващите коледни и новогодишни празници. Ти самата как се чувстваш? Здравейте. Добре съм. Позитивно гледам на нещата, въпреки пандемията. Работим усилено. Подготвяме абитуриентите. За нова година също предлагаме тоалети. Моите клиенти искам да се чувстват като кралици на нова година. Какви са платовете, които основно си използвала сега в твоята празнична колекция? Така, много тюл. Сатен, дантели, много цветя. За аксесуари предлагаме перата са много модерни. Много камъни слагаме. И много ръчна изработка. Много ръчна изработка има, да. Добре, а освен тези неща, които ти сподели, какви са аксесуарите към тях? Някъде видях, че имаш и допълнителни чантички, които си направила. Чантички, шноли, корони правим. Много панделки слагаме по самите рокли за разкош да има, да се чувстват клиентите специални. Какво ще си пожелаеш за 2021 година на теб и на твоите клиенти? Пожелавам си много здраве. Най-напред да имаме и всички много добре да се изкарат, дори в домашна обстановка да сме. Облечена си винаги в класиката, черно и бяло. Забелязала съм от тебе. Кой е твой любим цвят? Черното, естествено. Но тази година се работи много цвет. Много цветове. Пудра, телесен цвят, бяличко, червеното за нова година го препоръчваме. Много цветно. Тази година... Желая ти една цветна 2021 година. Благодаря ти, Марианка, много и на вас. Готварството. Да, обичам да готвя, обичам спорта, като цяло този тип грижа за душата и за тялото ми допадат определено. Обичам да готвя вкусни неща, но пък и да спазвам все пак някакви
ограничения, да не прекалявам, да кажем, с захарта, брашно. Като цяло аз не си падам много по хляб и такъв тип тестени изделия. Не съм любим, благодаря ти. Но пък правя така наречената диетична баница. Ние се шегуваме вкъщи, защото всъщност аз не я правя с кори. Използвам увесени ядки, кисело мляко, яйца, малко бакпулвер и някоя друга тайна съставка. Някой път ще ти направя, да, ще те почерпя. Но наистина сиренце, разбира се, но това е, да кажем, една много-много така лайт версия на баница. Естествено, любителите на типичната българска кухня няма как да я оценят, защото тя е много далече от истинското название баница, което всички познаваме, но пък е нещо много вкусно и засищащо, което обичам често така да готвя за себе си, за семейството, за приятели, като ми идват на гости. Твоите проекти, но понеже каза Джина, с какво се занимава? Ти написа ли песен за нея? На Джина наскоро и направих един аранжимент на една песен. Тя искаше да направи акустична песен. Аз съм китарист по образование, знаеш. Така че успях да и направя доста така приятен и музикантски, бих казала, аранжимент, заедно с много красиви вокали, които изпях за нея. И мисля, че самата песен се получи доста добре, но тя ще ти я представи скоро време. Да. Колко песни до момента си писала за нея? Не толкова много, въпреки че ми е майка. Не знам защо. Тя на последните години се фокусира и върху народни песни, тъй като тя от малка много обича народната музика и беше решила, че иска да направи народен албум цял. И доколкото знам, в момента така привършва приготовленията по този албум. Надявам се скоро и да стане факт. Така че преди няколко години написах една песен за нея. Каза се "Уморих се" песента. Всъщност я направихме в дует. Отделно сега тази песен, заръчала ми е нова песен, разбира се, обещава съм и че в скоро време така ще се фокусирам и върху нея, но не стъпка по стъпка. Или темата още не се знае? Не ми е задавала темата, тъй като аз просто решавам, че в този момент, познавайки я, разбира се, познавайки нейната душевност, нейния вокален капацитет, мога да преценя кое би звучало добре, изпято от нея, искаше, нали, в дует да я направим, така че ще се опитам да направя нещо модерно и елегантно, разбира се, тъй като тя е една доста така елегантна певица, бих казала. И така, все още това е така в процес, самата идея. Питайте за Джина. Сестра ти сега е в България. Тя също е певица. Да, сестра ми е Кристина. Тя също е занимава с музика, но тя избра да се фокусира извън на границата на България. Пътува доста, пее навън пред чужда публика. Но в момента, както знаем, всичко е доста ограничено като посещаемост и няма толкова много опции за работа. Затова в момента си почива и изчаква и тя като мен. Последната песен, която всъщност издадох, се казва "Телми", преди около, може би, месец. Стана факт, песента е отново в моя типичен стил, който, така, към който се придържам от около година насам. Песента, въпреки че така в клипа хората може да се объркат, че сме посетили някоя екзотична пустиня или някое така подобно място, това не е така. След Констанца, което се намира в близост до Черноморието, румънското, успяхме да открием едно пресъхнало езеро. Хората, които още не са гледали клипа, могат да проверят и в YouTube, и по телевизиите, разбира се. Беше много студено, въпреки че снимахме през октомври. Аз съм с една така
къса рокличка. Обичам стилната визия, не обичам прекалено разголените дрехи така, и костюми. Но за тази песен реших, че ще съм така в малко по къса рокля, която обаче просто ми създаде такива притеснения за късмет, както се казва. Октомври имаше толкова топли дни и точно този ден беше ужасяващо смразяващ. Едни много така ниски температури, въпреки че грее слънце. Просто така мал шанс, както се казва. Но пък мисля, че крайният резултат е така задоволителен. Представи си сега, сме месец март. Какво ти предстои? Предстои ми рожден ден, разбира се. Да живей, през месец март ми предстои рожден ден. Ще си празнувам живот и здраве. Надявам се вече да мога с приятели, да наистина да отидем на хубаво място, да можем така да се съберем компания, да нямаме никакви вече ограничения и притеснения. Но разбира се, това е така в моите най-светли надежди и както вече казах, не мисля, че някой може да ми го гарантира. Надявам се. Добре, наближава лятото. Наближава лятото, да очаквам да бъда по плажове, по почивки, на сцена, там където най-много обичам да бъда, разбира се, да правя това, което най-добре умея. Така че лято 2021 предстои най-доброто. Къде ще бъдеш това лято, България или чужбина? Не зная. Наистина нямам представа. Аз съм в постоянни пътувания. Надявам се да успея да пътувам и до Израел отново, където да прекарам известно време, да си почина. Колкото и в момента, за съжаление, музикантите да сме останали без работа, това не означава, че ние си почиваме. Напротив, бих казала, че стресът е много по-голям от тази неяснота, която ни предстои. Въобще не знаем какво, кога, как. Така че цялото това притеснение и напрежение, надявам се да мога така да го изчистя от себе си с така една хубава почивка на хубаво и любимо място. Ами тогава да завършим на морска вълна. Желая ти едно истински синьо, щастливо лято, Марти. Благодаря и дай Боже, пожелавам на абсолютно всички наши зрители и не само, просто всички хора вече да можем наистина да се отърсим от цялата тази неприятна история и да се радваме и да се забавляваме както трябва през новата година. Довиждане и всичко най-хубаво, скъпи телевизионни зрители! Очаквайте ни следващия път, събота, 16:30, модна фиеста!